Честит да бъде! Като забрави да посрещне. Новият твой работа заглави The Dope Show с Бери. Food Court Family. Не бе, на 18 и не знам си колко дни. 19, най-младия All Star. Да бе. Естествено, че пием, защото това може да го искам за вас. Трини на фишу. Ето го! Айде пак, честит рожден ден! Честит да бъде! Откъде забрави да посрещне? Който големият ти! Аз бях почул да е Майя Нешкова, но иде по-добрата версия. Матка Нешкова! Доволен съм. Ти един подкаст няма ли да направиш ти на игра? Никога! Братче, искам аз да имам толкова възможности и си направя такъв с слушалките, с нещата. Очаквайте в описа с Белия или новият ми работа за глави да доп шоу с Белия. Аз не го гледам, но е супер. Да, той идея, това ти изгледа малко. Бате, шефе! Идеята, виж, Марти, нашия Марти, High State of Mind. Да. Това е като, то ще е кръг принцип. Да, яко, яко. Цялостно, това са стъпките на семейство. Момчето е празнал, наистина. Я, обърни се малко, бате сине, тук да прочетеме. Food Court Family. Family Noun. Виж как е на два кара, Family. Да. A group of people united by certain convictions or a common affiliation. Бата, знаеш какво ме притеснява? На рожден ти ден, сега ще се натъпча тук с клиенти и няма да мога да правим нищо. Смисъл. Не, също много се радвам, защото има много клиенти. Слушай сега, брат, ние не сме... Клиентът винаги е прав. Това, ако идвате при нас, клиентът не е винаги прав. Ние сме прави. Трябва понякога да му кажем как да стане прав. Ние с банката ми направим мега як подарък. Подарим биографията на Коби Брайант. И в началото едно такова дъща му към стил. Колко му е бил текст в живота, как е опитвал да стане играч в NBA. Как сме ли тега в живота? Баща му си е бил военен. Доста сериозно заможен, да. И той на 16 влиза в NBA май. Кой? Кобе. На 19 му е първата игра в... Аха. За баща му. Кобе при баща на военен май, да, не му е било. А на 19 той е най-младия. Както на всеки всъщност, брат, е... Не бе, на 18 и не знам с колко дни. На 19 най-младия All Star. А, има Грами, има и Оскар. Е така помежду другото. Коби Брайант има Грами. Не грами, бе. Оскар има, грами няма. Грами са музикални награди. Да, Оскар има. Той е на Youngest Slam Dunk Contest Champion на 18 години. Да, thank you. Само успехи, направи да се връщам. Знаеш? Как си? Напълни ли календара вече, Бобо? Ми бате, сега ще ти разправам. Ще умреме сега. Ще има едно след друго, едно след друго. Нека, само да внимавате. Чистите си такова. Сте флексиглащите. Здравейте, панда. Hello. Добре дошла. Мати, мисля малко да пина с това твоето мисля. Естествено, че пием, защото това може да му искам за вас. Два пръста. Добре, Кенка, виж сега. Да. Single Malt Scotch Whisky от Айли. Това означава, че е опушен. Не знам, пил ли си някога от този район? То е супер опушен и е много, много... Той обаче е такъв acquired taste. Acquired taste. Това означава, че едно може и да не ти хареса веднага, но след това няма да искаш да пиеш друго. Поставях по стата, или? Ето такова. Чаш пиеме? Да. Има един остров в Шотландия, който се казва Айла. И... Всичките уискита там се опушват с почва от този остров, защото има много малко дървета и да не ги хабиме. На някой мирише на блато, ама всъщност не е. Не, има просто много тежки, има такива дет, просто ти като си го сипеш и то мирише на земя. Сега в момента ние правим страшна простотия, че пиеме това уиски в пластмасови чаши, но също така, няма да, нещо си. Това е чрез течност да усетиш земя, която е на хиляди километри от тук. Ще полуде. Джаго 2-3, окована в сърцето брат. Ми. Гледай такъв, все едно носи факън от дършите, брат. Джаго. Това е циганския поворот. Да, бе. Оджито. И бобарата, и бобарата не е слушал Джаго. Да. Ще ви побъркам, бате, ще ви отворя всичките на Джаго. Е. Ще ревете за майките си, бате, като слушате вас. Бате, Джаго е бога, бате. Джаго прошка няма. Няма, бате. Няма. Топо корона пичове на здраве. Ваше е виновата.
Значи така ли? Да, ходих до метро да купя две стекчета, обаче е малко ври. Малко е топла. Извадиха от формата днеска. Да. Между другото, хубаво минава надолу. Някакси по-лесно. Да, като от тях си влиза, да. Между другото, в метро короната струва лев и 20, примерно. Лев и 20? Да. Тя мога и падна цената билка. Сега покрай вируса. Покрай вируса, верно? Да. Е, те трябваше да си дигнат цената, можеше да направят една яка маркетинг кампания и да... Корона против короната, брат. Корона против короната, единствената корона, която мога да приемате. Да. То, спонсор ми. Хело. Кображе, East 17, къде ходиш? Идвам да крада неща от магазина. Знаете ли, жени, тук има ли? Много ми драго. Стичер да, много пари, коли, писали, букол, д***. Всичко най-добро. Window шоквам. Те пускат вътре ли? Да. А зарядни за телефон ли случайно? Търсят ли? Търси ли салата? Купи за салата, шкафове. Много интересно. Телефон ли говориш? Трябва да снимам как снимаш, ей го. Мултитаскинг. Ние бяхме с Валена Смяна и влизат някакви маняци и ни питат: а зарядни за телефони и калъпчета продавате ли? Не сервиз за дете. И той им вика: ами може по същата логика да попитате сервиза за телефон и дали продавате бутки? Да. Имате ли зимната колекция на Nike, им вика? Това не е. Не. Аз съм на работа, аз стирам се. Аз не имам до това. Това не съм. Какво правят ти в склада, бе, брат? Ти е верно се превъзбудиха нещо там отзад. Силен е радостно. Как беше секса? То. До сега няма оплакали се, така че... Жамата? Добре, бе. Ставам твой размер. Такво мой размер. Значи по-голяма има ли, че нещо ми опъва? Опъва ми на коленете, има ли по-голяма? Кажи на камерата за стайлинга какво за теб представлява перфектния дрип в българската сцена, който само един го владее. Няма казвам име, той просто дига леволите, брат. Фишу. Няма се хиш. Купринино фишу. И баскетболен пот. Или нормален потник, сега ако нямаш баскетболен потник. Чай, за Филип Плен ли говоря? Не. За българския Филип Плен. Еко-френдли сме и си изхвърляме цигарите в пепелника ни. DIY пепелник. Да, DIY. Това не е от моето кафе. Нямам бръчки. Въобще имам бръчките с кафето. Значи от кафето се хващат бръчки, ако не пиеш вода. Сеси се. Ако се виждеш, че сте рекат, брат, не си. Вече е пуша, брат. 48 часа на 2 лева паркинг, брат. Е, това е игра. Ти имаш проблем с алкохол, тлей си, че хора не знаят. Това е така, наистина имам проблем с алкохолата. Аз го виждам как е отварял тук, въртле, магазина на 7 бири, въртле. Това не е така. Аха. Отварял съм го на 7 бири и 5 уискита. И дъвки. Дъвки? Бате ни такива дете слата. Аз съм първата оплешивяваща дебела моделка с криви зъби и с мързеливо око. Заводяваме света, бейби. Наоми Кембъл. Снимка по снимка, брат. Агенциите търсят. Кембъл ли, бе? Аз. Ти си по-як. Ес такива приятели не ти трябват врагове, брат. Е, добре, огняна се излага. Добре, си е така правил. Дай. Това беше нещо на пилото. Уди през кръста, мата. Най-добрият пинг-боксър. Не, най-добрият мата е факел от Борво. Ти ме салат! Не, даде, той ти да за него повърши, нали? Да, най! И така правя кръг и жлъчката първи. Излиде. Знаеш ли? Никой не на ме прегръща, че ми е много топ. Yeah.
Айде! Ген Сайбе, мате! Борната буква, мате, толкова борово, че кръвната ми глупа. 12! Еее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 ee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 
аз не съм сил. Божудюр, Кюмюн, Мютю. Благодаря, че гледахте извънредно включване от събирането на Бялото братство. Не, такова, не е срещу смисъл.